В Казанлък бе открита обновена музейна експозиция на исторически музей Искра, лапидариум и детски кът в музея. Автор на проекта, по който е реставрирана експозицията, е археологът в Казанлъкския музей Меглена Първин. Проектът е реализиран с посредничеството на Американски научен център София и е финансиран от Фондация Америка за България. Общата му стойност възлиза на 50 000 долара, от които 41 500 долара са администрирани чрез Американския научен център София, а останалите 8 500 долара са съфинансиране от музея. В рамките на проекта на мястото на съществуващото открито пространство под историческия музей са обособени нова експозиционна зала, лапидариум и детски кът. За идеята на проекта разказва неговият автор Меглена Първин. Преди няколко дни, като подготвяхме така, последните дейности тук, за мен беше интересно да забележа, че предходният проект, който отново завършихме с съдействието и финансовата помощ на Американски научен център в София, отново е бил открит на същата дата, преди 3 години, така че явно спазваме традицията, която е много хубаво. Това, което за мен е щастие, че имаме възможност да усвоим още експозиционно пространство, тъй като, както знаете, нашият музей е един от най-богатите в България. Но проблемът ни е, че нямаме възможност да покажем всички тези богатства и те да бъдат достъпни за широката публика. Другото, което приемам като особена гордост и щастие, е точно пътя за работа с деца, защото това всъщност е нашето бъдеще. Ако ние имаме възможност да им покажем и така да възпитаме в тях отношението към културните паметници, то тогава ние сме подсигурили именно пътените и на нашата държава, а освен това паметта към нашето минало. Всички тези паметници отговарят на всички съвременни музеоложки стандарти. Това коментира при откриване на експозицията директорът на историческия музей Искра Момчил Маринов. Паметниците, които имаме не само за щастие от тракийската епоха, което съвсем разбираемо е акцент и на тази колекция, и на това пространство. Всички тези паметници, благодарение на усилията на участниците в проекта, са представени вече съвсем адекватно. Вярвам, че се съгласите с мен, отговарящи на всички съвременни музеоложки стандарти. Даже това е пространство, което би трябвало при внимателен поглед, говоря дори от професионалисти, да отнеме един продължителен период от време и да накара хората да се върнат отново. Това ни е една от конкретните цели. По проекта също са изградени и рампи при подхода към експозицията за осигуряване на достъп на хора със специални нужди.